Да не е толкова пак. Аз ви благодаря. Имате ли други? Аз сега да ви кажа, вие ли сте собствени? Не, нямаме време. Точно така. Нека да нагледата знае ли се колко. Ако имате още на другия. Аз съм от паркинга тук и затова ми дойде, че не мога да влизат хората. То ние не може да минем да паркираме и без това. Кой е другия? Трудно е да маневрираме да паркираме и без това. Може, за жените, за мъжете става, ама за жените се страхуват. Всички И аз слизат. затова си излезнах. Ето сега Ама ще и ви. той заслужава. Ако имате служете, може, аз нямам такива. Откъде се снабдявате салните жени? Значи откъде ги взехме, Дончо? От Фейсбук някъде ги купихме. Някаква организация имаше такава за... Ето, излепвайте. Сега долу слизаме на още двама нагледци има долу и на тях. Ето тук долу веднага, като следваш на входа бетони се паркира. Не мога да вляза в вратата, не мога да вляза. Айде. Вие вътре ли сте паркирали? Да. Ако търсиш, намираш место, сега не е нужно да правиш цигани. Отворихме на долушната. Отворихте ли? Да, отворихме ни долу. Второто е Много ви супер. благодаря. Няма ли? Чао, чао.